Време за нещо свежо, лятно, с зелен цвят, а именно смути с спанак, ябълка и авокадо. Едно идеално допълнение за всеки човек, който обича здравословното хранене. Аз не съм сред тях, но обичам такова смути. С блендера на Bosch и по-точно с програмата за натрушаване на лед може да приготвяте в къщи истински коктейли, като професионален барман. Сега ще ви покажа колко лесно става. Вуаля! Ледът е готов. Време за ябълката, авокадото и спанака. Първо обаче ще извадя леда от блендера. Ще го прехвърля в тази купа. За това смути за зелен цвят имам нужда от една ябълка. Тази е Грени Смит. Зелена, с леко кисел вкус. Само ще махна семките, макар че ако си го правя само за мен, а не го показвам, ще да ги ставя. Няма проблем. В тях има пектин, плюс това ще се смелят идеално. Така, половина авокадо. И 100 грама спанак. Авокадото просто махам кората. И го слагам вътре. Ябълките. Всъщност една ябълка. Спанака. Предварително измит и подсушен. И около 200 мл пресно мляко. Капак и програма за смути. В това бурканче слагам малко натушен лед. Не прекалявам. Не искам да се разводни. Да видим се. Страхотен цвят. И накрая функция за почистване. Вода, препарат за съдове, не много, капак и включвам програмата, докато успие смутито. Изхвърлям течността, изплаквам и каната е готова за ново ползване. Свежо, зелено, вкусно. Идеално за лятото.